Здравейте, приятели! Аз съм Дария и сте в моя канал. Вечерната ми рутина. Аз съм Дария и да, нека да поставя някъде друга да се тук ще застанеш ли? Малко си високо. Малко си някак. И да, няма да падам. Да видим дали ще няма да пада. И сега ще видите аз как си приготвям вечерната рутина. Първо, номер 1. Слагам си тази лента, която е много сладка. Е, така се я слагам по принцип. Малките как си слагат лентата за глава. Падна! Стана мокра. Тя наистина стана мокра. Не ме интересува. Как се слагат големите лентата за глава? Напомни това, приятел, лечен. Аз и сами е такова, като Вероника, една от коса ми. Тя например, ето вижте колко е висока. От земята ето тук е висока. Тя сигурно ме ето тук. Аз съм и ето тук. Чайки, че и аз сложих левостон за глава, но обратно. Не съм стана мокра хора и тук малко влажничка, където се вижда, който я виждат да пишете в коментарите и тук малко влажничка, където е мокра. Дето виждате малко по-светло. Запомни това. Второто ми нещо от вечерната ми рутина е слагаме паста за зъби и цецка за зъбис. Запомни това, приятеля далече, този свят какъвто и да е. Пея тук някаква песен по музика, защото не с най-гадната госпожа на света предназаих в тръстика и тя. Не знае колко казва, влиза и казва: ученици, ако аз съм добре и ви, ако вие сте добре и аз ще се държа добре с вас. И ние им викаме чик-чик, пиу. Даже някой показа и така. Който слага паста за зъби ето толкова, да пише долу в коментарите. Тук долу в коментарите. Тук се абонирайте, тук обетнете. Тук се абонирайте някъде. Там, май там, не, там. Не, там, не, там. Тук се абонирайте, там не пишете нищо. Тук се лайкнете, тук абонирайте. Напишете долу в коментарите. Дали виждате как. Нещо си. Камерата на мама на телефона. Да. И ще се върна, когато аз май съм болна хора. Започне ми носа. Днеска се отден апчихо. След един час. Качваме се догоре в стаята. Апчихо. 4 пъти едно след друго. След 2 минути. Апчихо. След 3 минути. Апчихо. След 10 минути. Апчихо. Май съм болна. Ще си измеря температурата. Аз тренирам хамбал, който тренира хамбал, да пише долу в коментарите. Да пише го устрани в коментарите. Чакай, че влипах всичко тук под всичко. Ще се върна като се намакри и без да си мия зъбите. Хора, почвам да си мия зъбите. Всичко протече.
Маля, пада ми кръв от устата, не знам защо. Така говоря, защото съм се изплаща в устата и не мога да говоря. Изглеждам, че едно съм с сини, когато съм с паста за уста. Паста за зъби в устата. Хайде, те си на зъб. Гушава съм. Ще се върна, кога ще измия устата. Така, хора, готов съм. Измих си зъбите, устата да. Още как стана. Чакайте да се изчистим лицето, защото сега лицето ми... Така ми че не съм пръдня. Седа някъде пръдва върх нея. Чакайте да се правим. Заета. Никой не чупна, ама аз да си кажа. Ако някой случайно чупна. Забавително. Погледнете колко е мекичко. Хора, понеже трябва да си лягам, няма да смия лицето. С водичка малко. Чао! Аз съм Дария. Абонирайте се за моя канал Дари Бари. Маймун склад Дари Бари с малки букви. Дари на английски, долна черта, Бари на английски. Маймун склад 2014. Последвайте ме! И ако знаете този танц, ще ме пишете долу в коментарите. Сега ще ви го покажа. Кой е танц? Не. Ще поставя. Така. Junior Kebab Nacho, Alejandro Garnacho. Junior Kebab Nacho, Alejandro Garnacho. Мегафон, телефон, живофон. Мегафон, телефон, живофон. Обърках се. Сега ще се поправи и пак ще се включа. Ето отново танца. Поправих се. Junior Kebab Nacho, Alejandro Garnacho. Junior Kebab Nacho, Alejandro Garnacho. Мегафон, телефон, тук си го измисля. Жигафон, мегафон, телефон, жигофон. Ей, това си го измислям аз. Просто няма какво да правя на жигафон. Junior Kebab Nacho, Alejandro Garnacho. Junior Kebab Nacho, Alejandro Garnacho. Мегафон, телефон, мегафон, телефон, жигофон. Мегафон, телефон, жигофон. Някои хора са ме гледали така. Junior Kebab Nacho, Alejandro Garnacho. Junior Kebab Nacho, Alejandro Garnacho. Мегафон, телефон, жигофон. Мегафон, телефон, жигофон. Е, така съм ги виждала, а нормалното е. Junior Kebab Nacho, Alejandro Garnacho. Junior Kebab Nacho, Alejandro Garnacho. Мегафон, телефон, жигофон. Мегафон, телефон, жигофон. Скибиди Роналдо. Чао! Пишете долу в коментарите кой клас сте и дали сте видели, че е макра. Пишете долу в коментарите в кое училище учите, тренирате хлябал, какво тренирате, в кое училище сте, в четвърти първи клас ли сте. И
Няма как да сте четвърти клас. Бъбито. Извинете. Чао! Скриншотвайте. Ай, чао.